Какво е пазарна педагогика и може ли да направи едно училище популярно и обичано? Отговор дава най-старото училище във Враца, Христо Ботев, което буквално заля социалните мрежи напоследък с хвалебствени отзиви за модерна база и съвременен стил на преподаване. Как и с какви пари става възможно това малко образователно чудо по време на криза? Отговорите следват. Всяка година в гимназията, която носи името на войводата, се изгражда по един нов, супермодерен и атрактивен кабинет. Занятията по история се водят сред древни находки и подромона на водата в каменното корито, копия на чешмата в Славейковата къща. Химиците са като в научно-изследователска лаборатория, а от тавана в кабинета по география ще грее цялата слънчева система. Харесвам моето училище, защото разполагаме с най-модерната база за обучение в България. Абсолютно доверие, взаимопомощ от страна на учител и ученик, стесняване на дистанцията. Има много приятели и тук научаваме много нови знания. Изключително е мотивиращо да учиш в среда, която те провокира да участваш в нещата. Защото съвсем различно е, когато някой седи и просто ти разказва един урок, друго е да можеш да се докоснеш до цялата история. Директорът на гимназията има изпитана формула за успеха. Училище трябва да е привлекателно. Освен, че трябва да отговаря на изискванията за един висококачествен учебно-възпитателен процес. Един кабинет средно излиза между 60 и 70 хиляди лева. Много бързо се възвръщат, защото с тази материално-техническа база приема в нашето училище всяка година се увеличава с по една или две паралелки. Следващата изненада за новата учебна година ще е кабинет по биология с аквариум вместо учителска катедра.